О, сетих се за моята билкарка Виолета. Тя кротко ме изслуша от край до край и рече: и шо не вземеш да отслабнеш чай? Китайски чай купи си, вика. Черен дракон вариш и пиеш сутрин, обед, вечер. Яко. В добавка си вземи и сок от бъс. И тук виж, отслабнал твоя кръст. Закупих дракона и го сварих. И 2-3 литра наведнъж изпих. В добавка глътнах литър сок от бъс. И видимо нарасна моя кръст. Докато чакам резултати, съм заспал и сънувам драконка с мерки идеални. 106 на 60 на 100 отпред прикрита с възлисто. Как ти викам странната диета? Изпил съм явно някакви ментета. Отслабвам главно на къла и ръст. Без видима промяна моя кръст. А както често в ежедневието става, Китай не трябва да се подценява. От 3 дни съм заключен в тоалета и вече знам, не са били ментета. Очите млеят и глава се люшка. През чревния ми тракт е минала вихрушка. Сега си спомням аз за оня стар поет, цитиран от един любим братчет. Ще взема да отслабна. Много лошо. Такива този съза. Кото лошо. Оде да знам, че тази доза била конска. Мама китайска, японска. Сега от превъзбудали общо ли наваксвам с чевермета и пържоли. И често ме спохожда мисълта, че страшно ми отиват 100 кила.